Понякога съм различен и съм тъжен. Понякога съм странна и плача. Понякога съм странен и съм тъжен. Понякога съм странна и самотна. Понякога съм различен и странен. Понякога съм самотна и нещастна. Понякога съм различен и тъжен. Понякога съм различна и странна. Понякога съм различен и плача. Понякога се чувствам странна, различна и неразбрана. Понякога съм самотен и плача и съм едосан. Понякога се чувствам странна и тъжна. Понякога съм различен и самотен. Понякога съм странна и самотна. Йоу, нямам начин, че беч Франк, че съп физика, си правя нещо мое, а робиха цена и мисли, че е годен, например, я цена и по-добре екзан си на баба, баба, баба. На сега виждам колко тъпо си постригам, о, убива ни в разплата, дори сърце ме, връщаме се тъпка, но ни ни и дреме, това е песен за разплатата, да, да. Дори с малко време избирам соча аз. Всички толкова са вкусни, не мога аз. Тогава лека да почи, ще чакаме ли още, още, още. Чакай, мамо, съм поручил чаша твоето мнение. О, убива ни в разплата с време, че ти дърпаме ушите. Това е песен за разплатата. На седмицата в края изпускаме и пара, нямаме тревоги, тази лека не се кара. И казвам, не сте ли малко стар да играете в парка? Парка. След най-доброто, сега пресмятаме всичко, даваме. Ей, лечен си малко стар, с какво беше не се спомням. Лях на живота.